Открих кой е истинският убиец на имунитета и как изградих своята броня срещу него. Постоянни настинки, умора, усещането, че всеки вирус те хваща и те държи със седмици. Познато ли ти е? Години наред аз самият живеех в този цикъл. Мислех, че проблемът е в студеното време, в липсата на витамини или просто в лошия късмет. Оказа се, че съм гледал в напълно грешна посока. Наскоро попаднах на лекция, която преобърна представите ми. Тя разкри, че най-големият, най-безпощадният разрушител на имунната система не е вирус или бактерия. Не е дори студът. Главният убиец на имунитета е емоционално състояние, стресът. И по-конкретно този, породен от дълбока скръб и загуба. Това прозрение беше като студен душ. Върнах лентата назад и осъзнах, че най-тежките ми боледувания винаги са идвали след периоди на огромен емоционален или професионален стрес. Науката го обяснява просто. Стресът наводнява тялото с хормона кортизол, а кортизолът буквално натиска пауза на имунните ни клетки. Тялото е в режим оцеляване и спира да се занимава с странични неща, като борба с патогени. Разбира се, стресът не действа сам. Той просто отваря вратата, а други съучастници нахлуват, за да довършат работата. Съучастниците в престъплението, кой помага на стреса? Осъзнах, че за да си върна контрола, трябва да познавам и останалите саботьори. Захарта. Тя е горивото за възпаленията и любимата храна на всички патогени. Докато аз се опитвах да подсиля армията си, с всяка лъжица захар аз съм хранил врага. Разрушената микрофлора, антибиотици, лоша храна, стрес – всичко това унищожава добрите бактерии в червата ни. А без тях ние губим 80% от имунната си защита. Останали сме без първа защитна линия. Хроничните заболявания, високо кръвно, диабет, затлъстяване. Всяко от тези състояния е като постоянно отворена вратичка в защитата ни, която изтощава имунната система. Разбирайки цялата картина, аз спрях да търся магическото хапче. Вместо това, изградих своя собствена стратегия, своя броня, базирана на 3 основни стълба. Моята стратегия за непробиваем имунитет. Тази система не е бързо решение, а осъзнат начин на живот. Тя е моят начин да поема контрола и да превърна тялото си от пасивна жертва в активен защитник. Стъпка 1. Неутрализиране на врага. Управление на стреса. Това е основата. Мога да пия най-добрите добавки, но ако кортизолът ми е постоянно в небето, ефектът ще е нулев. Ето какво работи за мен. Време сред природата, дори 30 минути разходка в парка след тежък ден вършат чудеса. Природата има доказан ефект върху намаляването на кортизола. Сън, сън и още сън. Лягам преди 23 тунала и се стремя към 7-8 часа качествен сън. Сънят е най-мощният антистрес механизъм, с който разполагаме. Подкрепа за надбъбречните жлези. В периоди на силен стрес използвам адаптогени като ашваганда и добавям витамин В1 в високи дози, за да подпомогна жлезите, които носят тежестта на стреса. Стъпка 2. Въоръжаване на армията. Ключовите микронутриенти. След като спрях да саботирам армията си, започнах да я въоръжавам. Фокусирах се върху голямата тройка за имунитета. Витамин D3, генералът. Този витамин модулира цялата имунна система. През зимата приемам профилактично по 10 000 иодневно. Той е ключов за предотвратяване на автоимунни реакции и цитокинови бури. Цинк – командирът на специалните части. Той е нужен за тренировъчния лагер на имунните клетки – тимуса. Приемам поне по 50 мг дневно, като внимавам да не е заедно с храни, богати на фитинова киселина, зърнени, които блокират усвояването му. Витамин С – оръжейникът. Набавям си го предимно от храна, кисело зеле, чушки, листни зеленчуци, но в рискови периоди добавям и по 200-300 мг от естествен източник. Той зарежда левкоцитите и им помага да поглъщат патогени. Стъпка 3. Укрепване на крепостта, хранене и начин на живот. Това е средата, в която живее и се бие моята армия. За да е здрава, аз спрях захарта, кето, нисковъглехидратно хранене. Това е най-мощният ход. Лишава враговете от храна и намалява възпаленията. Практикувам периодично гладуване, пропускам закуската и се храня в 8-часов прозорец.
Това дава на тялото време да се самопочисти и да изгради нови, по-силни имунни клетки. Доказано е, че 3-дневно гладуване може буквално да рестартира имунната система. Грижа се за микрофлората. Ферментирали храни като кисело зеле и туршии са задължителни на масата ми, особено през зимата. Те са източник на приятелски войници. Търся слънцето. Дори 15-20 минути на слънце, без слънцезащита, не само синтезират витамин D, но и помагат за производството на мелатонин чрез инфрачервените лъчи, който е мощен имунен регулатор. В заключение, истински силният имунитет не се купува с магическо хапче. Той е резултат от осъзнат избор. Изборът да премахнеш основните саботьори и систематично да даваш на тялото си това, от което се нуждае, за да те защитава. Не е нужно да си жертва на обстоятелствата. Можеш да изградиш своята броня. Откъде ще започнеш ти?